отнася към всяка една агитка, която стои тук. Сега, да се кажете съвсем конкретно. Спокойно, не. Ако някой не искате да говорите, просто казвате, не говори, спираме човека. Да, аз не ги познам. Моля всички запазете спокойствие, да не се налага да викаме полицията тук отпред. Уважаеми присъстващи на този протест, казвам се Румен Тодоров и искам да изразя социална полицейската държава в България. Това е! Благодаря на господина.